SpaceX отдавна рекламира Starship като напълно и бързо използваема ракета, предназначена да доставя хиляди килограми товари до Марс и да направи живота многопланетен. Но мащабната повторна използваемост означава космически апарат, който може да толерира неизправности и повреди. Така че една единствена повреда да не означава катастрофа, прекратяваща мисията. 10-тият тестов полет във вторник вечерта демонстрира фокуса на SpaceX върху толерантността към грешки. В актуализация след полета SpaceX заяви, че тестът е натоварил границите на възможностите на апарата. Разбирането на тези граници ще бъде от решаващо значение за плановете на компанията в крайна сметка да използва Starship за изстрелване на сателити Starlink, търговски товари и астронавти. Когато масивната ракета Starship излетя на своя 10-ти тестов полет във вторник вечерта, SpaceX направи повече от постигане на нови етапи. Тя целенасочено въведе няколко неизправности, за да тества топлинния щит, излишъка на задвижване и повторното запалване на своя двигател Raptor. Топлинният щит е сред най-трудните инженерни предизвикателства пред SpaceX, както Илон Мъск призна в X през май 2024 година. Повторно използваемият топлинен щит за орбитално завръщане е най-големият оставащ проблем за 100% повторна използваемост на ракетата. Коремът на горната степен, наричана също Starship, е покрит с хиляди шестоъгълни керамични и метални плочки, които съставляват топлинния щит. Полет 10 беше изцяло за разучаване колко щети може да понесе и да оцелее корабът, когато преминава през атмосферно нагряване. По време на 10-тия тест инженерите умишлено премахнаха плочки от някои участъци на кораба и експериментираха с нов тип активно охлаждана плочка, за да съберат данни от реалния свят и да усъвършенстват дизайна. Конфигурацията за кацане на ускорителите Super Heavy изглеждаше като репетиция за отказ на двигател. Инженерите умишлено деактивираха един от трите централни двигателя Raptor по време на финалната фаза на изгарянето и използваха резервен двигател на негово място. Това беше успешна репетиция за събитие с изключен двигател. Накрая SpaceX съобщи за повторното запалване на двигател Raptor в космоса. Надежните рестарти на двигатели ще бъдат необходими за мисии в дълбокия космос, прехвърляне на гориво и евентуално някои мисии за разполагане на полезен товар. Следващата стъпка е преобразуването на данните от полет 10 в бъдещи хардуерни подобрения, за да се приближим до рутинни операции и дни, когато, както Мъск си представя, Starship изстрелва повече от 24 пъти за 24 часа,